Чарли! Нямаш си на представа какво направи за мен. Мога само да кажа благодаря, че си толкова зле във всичко, което правиш. Просто благодаря ти. Ти абсолютен глупак! Какво по дяволите се случва? Върни се на стола! Ти се закле да не докосваш Чарли, но не можа да устоиш, нали? Ти тъп перверзник, винаги го правиш! И аз го мразя! Какво това? Това не се брои, а аз не съм я наранил. Не съм казал да не я нараняваш, глупако! Аз ти казах да не я докосваш! А ти го направи! Ти смотан новобранецо! Шибана игра с думи? Ти ме измами с шибана игра на думи? Сериозно ли? Проработи, нали? Бейби, аз съм демон в ада, това е моето нещо. Поне си предвидим. Майната ти! Няма значение, че си свободен, ще ти сритам задника отново в клетката. По-мощен съм от всякога сега. О, не се подценявай! Все пак си най-силният грешник в ада! Трябва да ти благодаря за това. Твоята малка самооценка ми помогна да щупя друга окова, която ме държеше назад от доста време. И сега може да го решим веднъж и завинаги. Най-накрая битка с теб, която може да е предизвикателство. Твоите писъци ще станат на прекрасен бродкаст.